Ясни са 8-те отбора от област Враца, които се класираха за регионалния полуфинал на Каменица Фен Куба 2018 в Монтана. За квотите във Врачанско спориха 26 тима. Сочените за фаворит спечелиха срещата си и не допуснаха изненади. Партизан победи трудно с Карабира с 4-3, след това отстрани Атлетик с 5-4. Фантастико ВК и Пчелна майка нашенци продължиха без да се затруднят срещу съперниците си. Дебютът на реферите от областния съвет на Български футболен съюз в бирания турнир се оказа успешен. Командата на Милен Бельов, Росен Гановски и Бойчо Бойчев преодолява опитния и класен тим на Миньор с Гориград с 3-2. Така за следващата фаза продължават врачанските Атлети 1996, ВК Враца, Хаос, Фантастико, Партизан, реферите, Пчелна майка Тиренашенци и Фейерплей от Мездра. 26 отбора дадоха заявка за участие, от които 8 отбора ще се класират за втория етап в Монтана. Има интересни матчи, знаете, че програмата се тегне в София, не се съобразява с имена на отбори, с футболисти и просто жребия е безпристрастен. Затова има и такива двойки, които са доста на високо ниво и двата отбора, но какъв регламент е, че е в квалификацията от Каменица Фен Куба в Монтана за 10-те квоти се бореха 39 отбора от областта. За полуфиналите се класираха монтанските Еталон 05, Крос 2018, Евенгерс, ВК Монтана, Шорданица, Римналите и Децата. Два отбора от Лом също играят в следващата фаза – Атлетик и Артанес. Сборният отбор с класни играчи в ВК Северо-Запада също продължава напред. За сега много добре, с малки изключения. Справяме се. Какви са твоите очаквания от следващата седмица, която ще се играе тук финалния регионален кръг на Плевен, на Видин, Враца и Монтана? Очаквам много добри мачове, събираме елитни съдии и смятам, че се справяме прекрасно. Но за сега върви нормално, както и миналата година, така и тая година. Добре се движат. В област Видин се включиха 18 формации. 6-те квоти за регионалния полуфинал извоюваха Видапол, Бургас 63, ФК Юнак, Воле, Феновете и Дивас 2017. Полуфиналната фаза от турнира ще се изиграе на 14-15 юли в Монтана на изкуствения терен на стадион Огоста.